Сега, показваме как тази остра пръчка, я да покажем, ауч! Малко боли, ще пробира този балон без да го пукне. Готов ли си сега? Хващаш пръчката и започваме да правим сега. Не забравяйте за магията! Кажи я, брака, добра. Гледай какво стана! Пръчката влезе в балона! Невероятно! Сега продължаваме да натискаме и правим ето така. И сега давай, дръж пръчката и казвай я, брака, добра. Абракадабра! О, влезе и стана балон на пръчка! Ето, показвам острото тук. Да, сега правя така. Вадя пръчката от тук и показвам колко е всъщност остра. Ау!